Скъпи приятели, днес се намираме в дома за възрастни с физически увреждания, град Стара Загора. Това е един от най-големите домове в страната. Неговите обитатели наброяват над 200 души. До мен е доктор Надя Трендафилова, директор, изпълнителен директор или директор на дома. Свидетели сме днес, че независимо от етнос, независимо от цвят на кожата, една ромска организация решава да направи дарствен жест към всички обитатели на дома. Какво е за вас днес чувството? Днешния януарски ден за мен е един много хубав и нищо, че навън времето е облачно, е слънчево, защото вашия жест на внимание искрено ме трогна. Сигурна съм, че и хората, които обитават този дом, които са 211 на брой, по същия начин се отнасят към вашия жест, защото това е жест на внимание, жест на човешко отношение, а тук, повярвайте ми, има нужда от голямо количество човешко внимание и отношение. Благодаря предварително за това, първо, че сте се сетили за нас, второ, че намирате една такава прослойка от обществото, която е много уязвима. Тук искам да кажа, че е много хубав момента за това, че една друга уязвима прослойка на това общество прави жест на внимание и на човешко подадена ръка на тези хора. Сигурна съм, че и 200 човека ще ви кажат благодаря, защото нещата, които сте донесли, са много хубави. До едно всичките ще влезнат в употреба. Даже присъствах на едни разговори, в които всеки казва: тази количка е за мен, това ще бъде за мен, така че от сега имаме още разпределение, преди документацията да сме си я разменили. Искам от името на всички домуващи да благодаря, за дарението и за вашата организация Рома, ромска съдба, Рома детствените, как е, не е важното. Знам, че вие за втори път ни правите дарение и жеста е много голям, специално за нас, за домуващи, защото нещата, които дарявате, всичките влизат са жизненно важни за нашия дом и за потребителите. Абсолютно всичко. И сме много сме благодарни. Ако в бъдеще, се надявам, като има
и други неща, нали, дето ще ни бъдат в полза и нали, за помощ на домовищите, ще се радваме. Но това е. Нали, друго няма какво да кажа. Просто съм, нали, много благодарен на вашата организация, нали, че се сетихте отново за нас. Нали. Нещата, които ще ни ги дадете, всичките ще бъдат дадени на хората, както се полага. Благодаря още веднъж от името на всички домовищи.